Так, стойте, колен, там. Колен, стойте. Черный? Нет. Стойся, ты. Какой туман на маска? Стража! Того это был нельзя! Тук някакви вълни там. Ефекти. Да? Някакви ефекти са местни. Някой не е път цвет, какво ще стане? Я съм разреди. И утре ще пусна на таз на майки. Ай, пускай! Пускай. Я задвижете малко. Аз съм бит. Ама, полеко ли? Жене, иди сега да направим той положение, иди там до тя. Ма сама те, сама. Жене, стоя сама. Жене, чакай да жене сама, стой се. Стой се. Ай, продължай тя се бийте. Ама без мен. Или с мен. Аз пред съде. Аз тя. Ще щупидем ме. Ски карочки. Ого! Яма ли си ми будете ли? Добре. Ти не обиш ли? Я дали два три шамара. И да разби носа. Ама, дали как ме мара. Ай. Значи умраш. Добре. Е, нега така, нега напред. Но си не умраш. Една душица. Так, неясната французчка. Вашата е била нещо. Французчка. Орел. Калина орела. Не знаеш ли, дай се ръка да даде. Здрави са. Ай, нека натка. Натка. Турнира снимай. Аха! Не. Аз съм две. Ай. Жене, ало, Андре. Жене! Ко? Ало, Андре. Ай, няма. Давай. Дисквалифицирана. Не, Огън, аз му забравя ръката. Аз другата е. О, слявата е пенна. Не, аз мога, мое. Е, чай, сега ще даде малко кучева.